За живеещите на улица 24 май в Чепеларе отдавна е факт, че улицата се нуждае от ремонт. Такъв не е правен от поне 10 години. Състоянието е плачевно, както виждате. Дупки е осеяна цялата, канализациите не работят, цялата вода отгоре се събира тук, прелива, наводнява къщи, мазета. Въобще е трагична работа. Дупките се кърпят всяка година, действително, но това е временно. Трябва цялостно да се направи улица. Абсолютно. Бордюри, тротуари. Движението тук е много натварено. За махалата нагоре всичко минава от тук. Трябваше да се помисли много по-рано. В действителност общината е подготвила проекта за рехабилитация на улицата преди доста време, а исканото финансиране е по програмата за развитие на селските райони. Това проектно предложение го бехме входирали още при първия прием 2016, но тогава не бехме одобрени, защото бяхме включили изграждане на подпорни стени. Оказва се, че критериите на програмата не допускат изграждането на подпорни стени, макар че улица 24 май се нуждае от такива, защото се намира до реката. Така се налага проектът да се преработи. Миналата година, когато отвори отново приема по програмата за развитие на селските райони, ние преработихме този проект, извадихме една част от подпорните стени, така че да може да съберем необходимия брой точки и да получим финансиране. Тепърва предстои одобряване от Държавен фонд земеделие на процедурите, преди да обявим обществената поръчка. След тяхното одобрение ще обявим обществена поръчка и ще събираме оферти за избор на изпълнител. Надявам се, че ще успеем до края на лятото да избереме изпълнител и ако има възможност да започнем рехабилитирането още тази година. Проектът за рехабилитация на улица 24 май, която е почти 2 км, трябва да приключи за 36 месеца. За същото време трябва да се изгради и една малка улица Младост в Чепеларе. Общата стойност на одобреното финансиране е 976 000 лева.